Здравейте, уважаеми зрители на Game Masters TV. Включваме се в един ключов момент за историята на лигите, а именно първият матч на внезапна смърт, който някога се играл в историята на Game Masters, който до момента е единствен. Връщаме се повече от година назад, за да наблюдаваме двама от най-добрите играчи през онзи сезон, Чен Кунгуен и Мартин Станков. И двамата успяха да достигнат максималния 9-ти ранг за лигите, което ги прави двама от най-силните играчи играли някога в Game Masters. Матчът е на път да започне. Мартин Станков печели лагът, което значи, че той ще разбива в първия фрейм. Какво всъщност представлява матч на внезапна смърт? Това се случва единствено и само в плейофите на Game Masters, когато между два отбора се достигне до равенство след изиграването на трите редовни матча. Тогава всеки един от отборите има право да назначи който и да е играч от своя състав, който да вземе участие в този мач на внезапна смърт, без значение от това какъв ранг е той. Т.е. тук го няма правило 18, което важи, че играчите, които играят в даден матч, трябва да... Сборът от ранковете им трябва да не надвишава 18. И съвсем логично и двата отбора избраха най-силните играчи в съставите си, двете деветки, Ченко и Мартин. Мартин вече разби топка в среден лав джоб, му дава шанс да започне да разчиства масата в този фрейм. Има лесна отваряща голяма, която ще попадне в същия този среден джоб. И по всичко изглежда, че на масата няма много проблеми. Ако наистина той вземе големите, единствената трудна топка може би е топка номер 10, която се намира в близост до черната. Мисля, че тя минава за горния лав джоб, но пласирането за нея няма да бъде толкова лесно. Няма лесно отваряща малка, така че малко или много Мартин трябва да играе тази голяма. Тук пласира кафявата, която предоставя чудесен ъгъл, всъщност да се опита да побутне тази десетка и да изкара от тази неприятна позиция. Той тук що премахна Magic рака от масата. Това е, да го наречем, устройство, което помага топките да бъдат събирани колкото се може по-близко една от друга и подсигурява, че всяка една от тях ще се допира до съседните, за да може при удар на разбиване те да се разпръснат колкото се може по-добре. Разбира се, този рак може да бъде премахнат веднага след разбиващия удар. Перфектен удар на Станков. Успя да изкара десетката на открито. Сега продължението е оранжева към средния джоб. Оттам той може да слезе към зелената и да играе нея. Другия вариант е да се опита да изтегли малко и да играе червената, която се превръща в следващата топка, която е проблем за него, тъй като тя минава единствено за горния десен джоб на вашите екрани. Изтеглянето обаче няма да е лесно, тъй като има голяма вероятност той да се скрие за черната. Нов перфектен удар. Просто нямаше как да го изиграе по-добре. И сега отбелязването на тази червена, въпреки че има вариант да играе зелената, ще го изведе обратно към центъра на масата, откъдето ще може да играе последните си две топки. Ударът е през горен борд. Трябва да внимава само да не срещне централно десетката и да се скрие зад нея. Отново перфектен изстрел на Станков. Показва, че се намира в изключително добра форма. Сега просто трябва да спре бялата, горе-долу на място, на което се намира зелената. Дори успя да изтегли малко, за да улесни следващият си удар. И сега абсолютно същия удар, само че в другата посока на масата, с леко изтегляне, за да може да се върне и достави черната за горния десен джоб. Страхотен изстрел. Играе просто перфектно в този фрейм Станков. И тази черна, преди това, че той е 9-ти ранг, не би трябвало да представлява проблем за него. Той отбеляза джобът, в който ще играе. Нещо, което правилника на Game Masters го задължава. И след чудесно разчистване на масата, Станков повежда с 1-0 в този матч. Мисля, че пропуснах да кажа, матчовете на внезапна смърт се играят винаги до 2 спечелени от възможно максимум 3 фрейма, което значи, че Станков има нужда само от още един, за да излезе победител от тази среща, докато Ченко трябва да спечели оставащите 2. И докато Станков реди топките върху Magic рака, как се стигна до този матч? Отборът на Voltron, от който е Ченко, започна именно с Ченко в първата среща, докато КЗЛ, отборът на Мартин Станков, отговори с Николай Цветков, който е 7-ми ранг. Виждате, Ченко е 9-ти. В този матч Николай Цветков имаше добри шансове, но успя да достигне само до един фрейм.
и загуби с 6-1 от Ченко, който игра много добре. И всъщност фаул по черна даде фреймът на Николай Цветков в тази среща. Това направи резултата 2-0 за Волтрон, тъй като Николай Цветков успя да вземе фрейм. Ако не бе успял да го направи, резултат щеше да е 3-0. Във втората среща Виктор Сарийски за Волтрон се изправи срещу Даниел Раждан от КЗЛ и двамата четвърти ранг. Междувременно Мартин Станков разби и отново попадение, този път в долния ляв ъгъл на вашите екрани. И отваряща лесна малка за него, от която може да слезе към центъра на масата, да играе зелената и останалите топки, макар че се намират близо една до друга в горната част на масата, могат да бъдат разчистени, тъй като не се припокриват една с друга. Добро изпълнение тук. Сега ще последва игра по зелена. Виктор Сарийски победи Даниел Раждан в решаващ фрейм с 2-1, което направи резултата 3-0 за Волтрон. И опцията, тук между другото Мартин Станков обмисля дали не играе червената, но мисля, че ще трябва доста да се протегне и да играе над трите големи, които се намират близо до разбиващата линия, за да го направи. Така че тук здравият разум надделява, но не успя да изтегли достатъчно и сега ще трябва да играе плант. Жълта към червена. Не би трябвало да представлява затруднение това за него, тъй като червената се намира много близо до джоба. Чудесно изпълнение. И сега от тук ще трябва да върнем за кафява, която е последният проблем за него на масата, тъй като пласирането и към горния десен джоб ще е по-трудно. Тук той пласира оранжевата, което е интересно решение. Сега през два борда с изтегляне ще трябва да се върне за кафявата. Много добро изпълнение. И от тук един стоп-шот ще го остави с изстрел към синята. Бен Ваш, ранг 7 от КЗЛ, успя да победи Георги Ланджийски, капитанът на Волтрон, с 5-0. Георги имаше нужда от един единствен фрейм, за да изпрати Волтрон в следващата фаза, но той не можа да достигне до него. Бен го победи с 5-0 и с това резултатът стана 3-3 и се стигна до този матч на внезапна смърт. Станков междувременно вкара и синята си топка номер 2 и си оставя дълга черна за долния десен джоб, което със сигурност ще значи победа в матча в сърцето на джоба. Перфектна игра на Мартин Станков, който побеждава с 2-0 след 2 игри на щеки, нещо, което е доста нетипично за Game Masters. Перфектна игра за него, а единственият удар, който Ченко успя да направи в матча, бе ударът лак, който определи кой от двамата ще разбива в тази среща. С тази победа КЗЛ продължи напред в онези плейофи и успя още в следващата среща да победи Масе, текущите шампиони в Game Masters, с 4-0. Въпреки че резултатът изглежда категоричен, това съвсем не бе така. Имаше две срещи завършили с решаващи фреймове, така че там драмата бе пълна. След това олигарсите поведоха на КЗЛ на полуфинал с 2-0, но КЗЛ успя да обърне резултата до 4-2 и след този гладиаторски подвиг достигна до финала. Там обаче отборът на Топан Техно в един от най-кратките финали в историята на Game Masters ги победи с 5-0 и с това те трябваше да се задоволят с сребърните отличия. Така с този кратък, но изключително интересен матч се разделяме, като мога да ви поканя на едно събитие, на което отново ще имате възможност да видите Чен Куангуен, този път надявам се и в игра. Става дума за един турнир, който организираме под наслова The Best of Game Masters. Той ще се проведе в края на пролетта, след края на следващия сезон в Game Masters. В момента се намираме в навечерието на края на сезон есен 2014. Плейофите на който ще се проведат на 6 и 7 декември в Клуб Стикс. Заповядайте да гледате, със сигурност ще бъде изключително драматично и изключително интересно. След което започва записването за новия сезон в лигите на Game Masters пролет 2015. И по време на него ще има и квалификации за този турнир The Best of Game Masters, в който ще играят всичките играчи на сезона, които са печели тази титла през вече 6-те сезона, които се изиграха в Game Masters. А освен това, към тях ще се присъединят и няколко квалификанта, които ще се включат в турнирите квалификации през пролета. Повече информация за тях можете да видите на вашите екрани, а съвсем скоро тя ще бъде налична и на сайта ни www.gamemasters.eu.
С това се разделяме. Благодаря ви, че бяхте с нас и през следващите няколко недели заповядайте в Клуб Стикс, където ще може да видите изключително интересни и драматични мачове в плейофите за сезон есен 2014.